Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Станчо Пенчев, а вие сте с предаването Добър ден, Шумен. Темата на днешното предаване е освобождението на Шумен и рождението на Васил Левски. Вчера, 18-ти, беше направена една мащабна възстановка на тези събития. Днес ни гостува Тодор Драгиев от Сдружение Жива история. Жива история е един от организаторите на възстановката. Във втората част на предаването ще видим едно интервю с историка, военния историк Мишо Йорданов, който ще ни разкаже подробности за събитията преди освобождението на Шумен и за самото освобождение. Гледайте ни, ще бъде интересно. Сега казвам добре дошъл на Тодор Драгиев от Сдружение Жива история. Добре заварили. Жива история е един от организаторите на тази възстановка, посветена на годишнината от освобождението на Шумен, 18 юли, и рождението на апостола на свободата Васил Левски. Какво беше новото тази година в възстановката? Участвате не за първи път. Да, така е. Значи аз първо ще използвам случая да благодаря на община Шумен от името на нашия клуб за неоценимата помощ, която ни беше оказана при организацията, и без нейната помощ може би нямаше да може да бъде осъществена такава възстановка, тъй като тази година решихме да включим нови моменти, които малко да разчупят досегашната схема. Аз съм участвал наистина 4-5 пъти в тази възстановка. Тя винаги е включвала самото посрещане на освободителите в Шумен, което, както всички знаем, се случва много след 3 март. Случва се дори след Берлинския конгрес. И то всъщност... Да, и то благодарение на Берлинския конгрес. Точно така. И е доста, бих казал така, сравнително миролюбиво. Макар и не съвсем, но сравнително миролюбиво предаване на ключа на крепостта. В ръцете и в присъствието на Белкопитов, макар че ключа е предаден и подписан на акта за предаването на града пред генерал Вановски. Тази година решихме да направим по-интересни събитията, като включим и една битка, която досега не е включвана като такива действия в възстановката. Тази битка е най-близка до Шумен, тя е при село Градище и се е разиграла 3 дни след като е било сключено примирието. Временното примирие. Просто още не е било стигнало до войските и до командващите това примирие. Разкажете подробности. Това е интересно събитие, да, и не е толкова известно. Да, разбира се. Между другото, има един скромен малък паметник на входа на село Градище, там на отбивката, и там пише за загинали 5 руски войника, но няма подробности, нали? Тръгвайки да правим организацията на възстановката, естествено, трябваше да се разполагаме с някаква информация. И вследствие на по-дълги и така задълбочени изследвания от наша страна, стигнахме до едни източници, които аз поне за себе си досега не съм откривал. Това е издание на многотомно издание, може би над 100 тома, на военно-историческата комисия при Главното управление на Генералния щаб на Руската армия. Тези томове са издавани в продължение на 10 години в период от време от 1895 до 1905 година. И съдържат огромно количество много ценна документална информация за цялата руско-турска освободителна война. Значи, там до най-малка подробност са предадени дословно всякакви заповеди до войската, доклади, нареждания, всякакви такива, и дори от по-нисши чинове към по-високите чинове. Разглеждайки тия информации, аз се натъкнах на
тази схватка при Градище. Тя е долу-горе, може да се нарече схватка, не толкова голямо сражение. И попаднах на много интересни подробности. Значи сутринта на 22 януари, това е стар стил, един отряд, начало с полковник Полторацки, е изпратен да разузнае в посока Шумен обстановката, като отряда се състои от 2 ескадрона. Олани. Това са олани, не са казаци, пак е конна армия, но са олани. Наближайки Градище, след няколко часа, поход, те се натъкват на делегация, която излиза от селото с бяло знаме, мирното население. И то ги кани в селото, на гощавка, но те в момента, в който получават поканата, виждат на отсрещния склон 20 редовни турски кавалеристи, които се скриват. И нещата ги усъмняват. Опитва се командира да изпрати един ескадрон по посока на село Лозево, да разузнае, но още с излизането си от село ескадрона попада на засада. Като е атакуван от 2 турски ескадрона, 2 османски ескадрона. Те тогава отстъпват. Имало е една батарея конна с тях в селото, руската имам предвид, от руска страна, откриват огън, за да ги прикрият, включва се и другия ескадрон, като се опитва да отблъсне османците. Но в този момент в засада, които до сега не са били забелязани, в някаква долчинка в окопи, може би, пехота османска, 2 табора във фланг напада и се завръзва по-ожесточено сражение, при което руските олани дават съответно и жертви. 4 нишичина и 1 вахмистър са загинали. Там има и контузени, ранени, но така или иначе това са, въз основа на това събитие е първата част от възстановката, защото тя е разпределена в 3 картини. Първата картина е точно сражението при Градище. Втората картина, като към първата картина сме включили след това едно мирно пратеничество, когато русите научават за сключеното примирие, първоначално, и изпращат едно пратеничество в щаба на Фазла Паша в Шумен, който е комендант на гарнизона. Доста интересни са преживелиците на началника на това пратеничество, някой си полковник Кишелски. Той описа много подробно в доклада си как е бил черкези са ги посрещнали отначало с насочено оръжие, завели са ги в Карлното, там се изкарали почти цял ден без да има отговор от Фазла Паша, че има парламентари, че носят писмо и така нататък. И чак в късна нощ в потайна доба са приети от началника на гарнизона, заведени са до там, до щаба с завързани очи, с отнето оръжие и така нататък. И така или иначе разменят си писмата. Фазла Паша до тогава не е бил уведомен, че има сключено примирие. Той научава де-факто от руснаците, но им казва, че докато не получи официално съобщение, заповед от неговото си командване, не може да предприеме нищо. Единствено се разменят, то не е ултиматуми, не е заповеди, ами уверение, че и едната и другата страна ще спазва правата на мирното население и от османска, и от българска страна, защото Шумен е бил пълен с бежанци по това време, и български, и османски. Те са бягали от околните села и града е бил буквално претъпкан, имало е проблеми с продоволствието, не е имало с какво да се хранят, било е все още студено, това е зимата, януари месец. Буквално са спели под колите си, в каруците си през цялото време. Има дори доказателства и за загинали от мирното население от глад и от тези условия. Бежанска драма. Бежанска драма е била и то доста голяма. Така че разбират се в това отношение двете командвания да се осигурят на поданиците, съответно от двете страни, да могат да се придвижват свободно и да се върнат по родните си места без проблеми. Втората картина
сме в миналото, в годините сме представили, само че не и на площада Преднесението в историческия музей. Си спомням, преди години беше, това е подписането на Сан-Стефанския мирен договор. Как се случва, какви особености е имало, какви спорови, какви дискусии, защото е имало такива. Даже в един момент османците са се опитвали през цялото време тия градове, които са останали след 3 март, все още в османски ръце, това е Варна, Шумен, плюс Варна. Да ги задържат по всякакъв начин. И даже са задействали западната дипломация, Англия, Австрия да им помага за тази цел. Било е на косъм. Даже се е предлагало други земи в Беломорска Тракия като компенсация за оставането на Варна и на Шумен териториите към Османската империя. Слава Богу, както знаем всички, това не се е случило на Берлинския конгрес. Намесва се Бисмарк. Да, точно така. И се постановяват тия, които са останали. Те са искали и София. Там да, също за София е било въпрос. И за София е имало точно на граница. Точно така и София е била спорна зона. Територии. Но в крайна сметка се подписва едно споразумение. Между другото, договора от 3 март дава, поради непълнотата си, значи там е имало клауза, в която е посочено, че трябва да бъдат освободени тия градове и тези територии, но има един досаден пропуск. Не е оказана дата. И високата порта се захваща просто за това като сламка и казва: добре, ще ги освободим, но вие не сте посочили дата в договора. И вече чак Берлинския конгрес, когато излиза с ново споразумение, там вече се посочват сроковите. Между другото, османската армия не напуска спонтанно града заведнъж. Последните ререгардни части се тръгват чак края на август. Шумен, освободителите влизат на 18 юли. Белокопитов, след това Вановски, подписва се споразумението, връчва се ключа символично на освободителите, населението посреща освободители с хляб и сол, с цветя, но турски части се остават в града съвместно с руските чак до края на август. Това е имущество, всъщност, което трябва да се изтегля от тук, то е било много голямо. Това е 40 хиляден гарнизон. То няма как за един ден, за един час това нещо да се случи. Повече тогава всичко е ставало с коли. Точно така, каруци, животинска тяга и логистиката е била нещо много сериозно за тия години. Доста време и усилия е трябвало, за да се направи една такава евакуация, на армията. Така че това е втората картина. А вече третата картина, която представихме, това е влизането на Белокопитов в града де-факто с първите руски части и съответно преговорите му с генерал Ванов, с Фазла Паша, при които преговори Фазла Паша е поискал този, който ще подписва от руска страна с него такъв договор, да бъде най-малко от неговия ранг, т.е. командир на корпус, какъвто Белокопитов тогава все още не е бил, той е бил командир на дивизия. И се налага, както се видя и на възстановката, да бъде извикан генерал Вановски, командир на корпуса, който пристига своевременно, още същия ден, и тогава вече се пристъпва към истинското де-факто подписване на договора за предаването. Иконата, която видяхте, Белокопитов предава на града на градските първенци на църквата. Тя е от негово име като подарък за шуменци в памет на тази незабравима дата, 18 юли. И за християните. И за християните, да. Тя може би е единственият материален запазен до ден днешен такъв паметник за този ден, който имаме в Шумен от тогава, от тази дата. В интерес на истината, тази икона не е предадена в деня на влизането.
Тя е предадена по-късно, някъде през октомври. Те не са имали време така. Но не са имали време да правят дарове. се подготвят. Освен това, след като Шумен вече е освободен и руското наместничество е тук, нали, първият кмет, той си е Нелидов, мисля, че беше, той си е излъчен от руска страна. Започва едно много голямо приятелство на Белокопитов с варненския митрополит Симеон. И на голяма фигура. Така. Точно така. И двамата се разменят доста срещи, говорят заедно и благодарение на това, може би, генерал Белокопитов използва случая да направи този ценен подарък за цялото християнско население, включително и с митрополита начало, естествено, в град Шумен. И така възстановката се състоеше от тези три картини. Нали, сражението при Градище, подписването на Сан Стефано. Нямаше как да не представим Сан Стефано, макар че то е свързано по-скоро с 3 март, но до голяма степен съдбата на Шумен е зависела и от Разбира се, този това договор. са събития свързани Точно така. Те времето. са просто като верига в хронологията и всяко едно зависи от другото. Ние ще видим и в интервюто на военния историк Мишо Йорданов как събитията, които предшестват освобождението, са изключително важни за това какво се случва Точно така. около него и след това. Точно така. Тя е подписана по време на премирието още от 19 януари. Стар стил. Е подписана една демаркационна линия, до която, нали, имат право да бъдат руските части, която в последствие е променена, нали, едностранно или двустранно. В крайна сметка се установява една 5-километрова ивица, така от Добрич покрай Разград, Омуртак надолу до към Котел. И всъщност той е бил в пръстене, бил четириъгълника от всякъде. Точно така. Шумен е бил де-факто под обсада. Значи града се държи от османски части, от османска власт, а отстрани около него всичко е вече в ръцете на русите. А всъщност тук в Шумен къде са били разположени руските части и командването? Ами, за сега специално нямам точно такива подробни сведения. Те влизат от към северо-запад. Точно така, около северо-запад. Между две от табиите. Тия табии са представлявали нещо като укрепени позиции, възвишения. Да, разбира, всички възвишения са около Шумен, са използвани да се сложи артилерия. Точно така. Имало и артилерийски позиции, добре укрепени. Между другото, когато започват да се изтеглят османските части и влизат в града, тия, които са отбранявали по-далечните заслони, Фазла Паша укрепва допълнително Шумен, като дори впряга и цивилното население в тези дейности. Дори след Берлинския конгрес не е имало голямо желание от страна на османците да освободят града. Те са се мъчили по всякакъв начин да протакат, да удължат по някакъв начин във времето този факт. В крайна сметка се получават едни писма между Високата порта и руския император, където се настоят тези неща. Обещава му се, но не се изпълнява. В крайна сметка Столипин, генерал Столипин е, може би, с най-голям принос, защото успява да проведе едни много дипломатични и мирни разговори тук с командането в Шуменския гарнизон и да постигне някаква договореност. А вече Белокопитов изпълнява физически това нещо. Той е начало, доколкото се спомням, на много малки части. Може би да са били 2 полка. Минава между двете табии, като османците са гледали доста изненадани и не са знаели какво да предприемат. Но те с духовата музика отпред, строени, пълен боен ред, с марш и си влизат в града и така се случват нещата. Сега къде точно са се установили? Това е интересно, нали, за нас. Може би някой от колегите историци би можел да подскаже в повече, ако има такива източници.
Защото все пак това не са били малки части. Ами не, това са 2 полка, да. Аз ги имах. Трябва да има присъствие военно. Винаги, когато се вземаш една територия, военното присъствие е много важно. Те веднага установяват местни такива пореда, нещо като милиция. Такива части се установяват. Аз предполагам, че самите турски части са били затворени в казармите. В казармите са си били, едва ли са имали право да се движат? В казармите са си били. Сега, кога се прибират от укрепленията, не е много ясно. Може би веднага. Веднага. Това са ги прибрали в казармите. Операция, да. Всичко се прибира в казармите, затова запечатва се отвънка, охранява се, защото може да стане всичко. Може би оръжието е, част от оръжието. Да, там има един интересен момент. Ще се върна малко назад. С това пратеничество, първото, мирното, имало и черкески части към османската армия. Аз споменах, че черкезите посрещат първи парламентьора и след това в разговорите в караулното, докато чакат, понеже той Кишелски назнаевал османски език и ги е чул, като си говорят помежду си, как не били доволни от турското командване и как пращали много телеграми до щаба на Фазла Паша, пък нищо не се връщало обратно и не знаели какво да правят с парламентьорите, дали да ги върнат, какво. И това било едва ли не един от факторите за резултата, до който били доведени. Нали, като държава, като империя, хаос, безредици и такива неща. И дори един от тях споменал, че в града има брожение между черкезите, които искат да се отделят от османската армия, да се разглеждат като отделна част, независима, и да изпратят делегация до главнокомандващия руски източния отряд, с която да молят да бъдат преселени и върнати в Русия, защото вие знаете, че те черкезите де-факто са изселени от днешните земи на Грузия. Така че има и такива интересни моменти. Интересното е, че... Те после са изселени всъщност. Да. Интересното е, че са държали много добре с пратениците, гощавали са ги през цялото време с кафе. Даже в щаба на Фазла Паша са ги гощавали с бамя, доколкото е успял да опише Кишелски, и пилав. Това ястие от турист, мисля, че което се приготвяше. И накрая дори Фазла Паша ги е черпал с шампанско преди заминаването им. Интересното е също и писмата, които се разменят и в едната посока, и в другата. Писмата са на френски език. Има ги в този източник, който... Той тогава е международен дипломатичен език, и всичко се е изпълнявало, нали, в такава форма. Съответно, имало си преводачи при парламентьорите, съответно и при Фазла Паша, които са се превеждали от руски, от османски на съответния език, така че да могат да се разберат. Но има доста интересни моменти. Даже в един момент, вече късно вечерта, още са в караулното и пристига запахтян часовой, който докладва, че е забелязана руската армия, която наближава града. И тогава Кишелски малко така изтръпва, защото усеща, че е накосан. Техният живот виси на косъм, като почват да гледа как почват да го наблюдават изкосо, нали, всички в караулното. Но слава Богу, идва офицер от предните постове, който казва, че тревогата е фалшива, просто са се заблудили с нещо и нещата се отталожват и се разминава без някаква по-голям инцидент. И ред други такива случки има доста. Аз исках да благодаря и на колегите от Национално дружество Традиция, регионалния клуб в Шумен, които се включиха също така много активно в организацията и провеждането на мероприятието. Заедно с тях успя, или може би без тях нямаше да може да се състои по този начин
тъй като ние сме сравнително млад клуб, вече трета година, докато те са стар клуб с традиции в това нещо, имат много връзки в други градове, откъдето могат да се поканят техни регионални клубове, които да участват, както и видяхте, че имаше клубове от Добрич, от Търговище, от Ямбол също участваха. Така че ние сме много благодарни за помощта и подкрепата, която те ни оказаха. Ами да завършим с това и да видим още кадри от вчерашната възстановка, а след това и интервюто с военния историк Мишо Йорданов. При село Градище руски отряд неочаквано се натъква на Луганска. Завързва се схватка с променлив успех и за двете страни.
градище загиват 5 руски военнослужащи, включително и един офицер. И има и ранени. На 4 февруари в Шумен при щаба на Фазла Паша е изпратено парламентьорство начело с полковник Кишелски, за да съобщи за сключеното примирие и да бъдат оговорени някакви условия около придвижването на цивилните бежанци, съответно от османски и български произход. Руските преговарящи са посрещнати от османски патрул. От османска страна Сан-Стефанският мирен договор е подписан от Сафет Паша, министър на външните работи, и Садолах Бей, посланик от Берлин. От руска страна договорът е подписан от граф Игнатиев, адютант на негово императорско величество, и господин Александър Нелидов, шамбелан при императорския двор, действителен императорски съветник. Генерал Сергей Дмитриевич Белокопитов влиза тържествено в града, посрещнат с трогателна радост от неговото българско население. На 20 октомври 1878 година от името на генерал Белокопитов в митрополията до църквата Възнесение Господне в Шумен на митрополит Симеон е поднесена икона с образите на светите братя Кирил и Методий, придружена с писмо от генерала. В писмото се казва: тя да бъде осветена и да се съхранява в черквата Възнесение Господне за вечното възпоминание на датата 18 юли 1878. В потвърждение на това в долния край на иконата е прикована неръждаема пластинка с калиграфски надпис. Тази икона посвещава за спомен на църквата Възнесение Господне Сергий Дмитриевич Белокопитов, началникът на 2-та пехотна дивизия, която влезе в Шумен на 18 юли 1878 година. Чрез този надпис иконата се превръща в единствен оригинален веществен писмен паметник за влизането на руските войски в Шумен и неговото освобождение от османско иго на 18 юли 1878 година.
Намираме се с военния историк Мишо Йорданов пред паметната плоча на участниците в опълчението 1877-78 година от град Шумен. Какво се случва в навечерието на освобождението на Шумен? Когато говорим за освобождението на Шумен, трябва да имаме предвид, че Шумен попада в крепостния четириъгълник Русе, Силистра, Варда и Шумен. Като нашият град е цитаделата на този укрепен четириъгълник. Тук е била квартирата на командващия войските в четириъгълника. Така че огромното значение стратегическо на Шуменската крепост и през тази война се остава с същото значение, каквото е имал Шумен през всичките руско-турски войни. В навечерието на освобождението или в навечерието на настъплението на руската армия, трябва да имаме също предвид, че източният руски отряд, командван от Цесаревич или Николай Николаевич, престолонаследника, изпълнил блестящо задачите си по прикритие на левия фланг на руската армия или на предния отряд, задържа турците и независимо от големите възможности на Абдул Керим Паша, който командва войските в четириъгълника, независимо от подкрепата на египетски един паша, който идва в помощ с конница, тук Николай Николаевич успява да задържи тези войски и до края на войната, включително, да извърши едно настъпление след успешните битки при Плевен, при Шипка Шейно, успешното минаване зимното на Балкана. Той започва настъплението си към крепостния четириъгълник. Месец януари 1878 година е месец, в който източният отряд наближава и освобождава почти цяла североизточна България. Падат Русе, Разград, Търговище, освобождава района на Преслав и надвисва над Шумен. На 20 км от Шумен, когато се намират руските войски, обаче се сключва примирието. Одринското примирие, което определя една демаркационна линия, която нито руските войски, нито турските войски трябва да преминават, пък и да се намират на определено разстояние от тази линия в западна и в източна посока. Така през месец януари и февруари, докато се подпише Сан-Стефанския мирен договор, войските остават в такова положение и очакване. Междувременно в Шумен идват част от войските на русенския гарнизон, русенския турски гарнизон. Такива са условията тогава на изтеглянето на войските от тези крепости. След Сан-Стефанския мирен договор тук идват и част от войските на Силистра. В Шумен командваш този корпус или тези войски крепостни вече е самият Фазлы Паша, един кавказец, много упорит, но вслушващ в съветите на Каймакамена Данашбей. Негова е заслугата на Фазлы Паша и на Данашбей, разбира се, че в Шумен не са допуснати изстъпления нито на черкези, нито на башибозуци, такива, които е имало в Търговище и в Преслав. Не са допускани дори въоръжени черкези да преминават през града. Ако те са преминали, разоръжавали са ги на едната порта и са ги изпращали на другата порта, там откъдето се очаква да дойдат руските войски. Там да показват бабаятлъци, там да показват героизъм, а не върху мирното население. Данашбей е човекът, който е прокарал мисълта и е успял да убеди Фазлы Паша, че така както се държат в момента турските войски и башибозук и черкези към мирното население, така ще се държат и руските войски, когато влязат, а това е неминуемо. Това влизане е въпрос на време. Дали ще се водят битки или не, руските войски са в по-изгодно положение, крепостта е блокирана, най-близката крепост е Варна, която е, знаете, на 100 км от тук, оттам помощ не може да се очаква. От Южна България също не може да се очаква. Бургас вече е заед. Така че трябва да се внимава много с отношението и с поведението на руските и на турските войски, конкретно към мирното население.
Март месец, както знаете, или на 19 февруари, 3 март по нов стил, се сключва Сан-Стефанския мирен договор. Там става въпрос за опразване на крепостите Шумен, Варна, Батуми даже стават, но не се дават срокове. Нещо като досадна грешка, допусната при сключването на договора, и това се използва от турците. Те бавят опразването на Шумен, на Варна, на Батуми, на тези крепости, които са заети, но използвайки тази неточност, бавят така по опразването на тези крепости, включително и Шумен. Шумен тръпне в очакване. Населението на Шумен не знае какво да очаква. Как ще се реши въпроса? Шумен дали ще остане в пределите на Турската империя, дали ще остане собственост тази крепост на султана или не. Всичко се решава от великите сили, които пък покровителства така Турция от Англия продължава да бави опразването на тая крепост. В крепостта има и английски съветник на турските войски, на Фазла Паша, който също казва: изчакай, Паша, не бързай с предаването на тази крепост. Може би имат нещо предвид Негово Величество и султана, и моето правителство. И така се стига до месец юни, когато започва Берлинския конгрес. На Берлинския конгрес остро се поставя въпроса за опразването на крепостта, но не само. Поставя се въпроса как да бъде разделена България, как да й бъде дадена независимост, дали това да бъде княжество, дали да бъде трибутарно княжество, дали да бъде на две, на източна и западна България, дали да бъде на две, северна и южна България. И в крайна сметка с договорка между англичаните и руснаците се допуска тя да бъде разделена на източна Румелия и на княжество България, което определя пък, че и северна България остава в границите на княжеството, на новото княжество. Това означава, че Варна и Шумен трябва да бъдат опразнени. Стават известни решенията на Берлинския конгрес. Фазла Паша все още не е получил заповед от султана да опразни крепостта. Това трябва целия юни месец. Говорим стар стил, докато в крайна сметка въпросът не се поставя остро на турския султан, който се вижда вече в невъзможност да протака повече и заповядва, тъй като и великите сили са решили, няма да има друго решение. Берлин е конгрес на великите сили. Решението на великите сили трябва да бъде уважено и спазено, и той заповядва на Фазла Паша да напусне. Удобното е това, че в Шумен по това време има телеграф. И този телеграф действително предава заповедта на султана тогава, когато е издадена. Не са се пращали депеши, не са се пращали конници, куриери с писана заповед и така нататък. Всичко е протекло по телеграфа. Това дава основание на Фазла Паша да забави още ден-два опразването на крепостта, но се взема решение да се предвижи дивизията на генерал Белокопитов, да пресече демаркационната линия и да влезе, да заеме крепостта. Много е важно да се използва правилният термин, не да се превземе крепостта, а да се заеме крепостта. Защото едното е превземането с бой, а заемането е по мирен начин. Мирен начин, на който много е настоявал Аркадий Столипин. Той е главният отговорник, главният преговарящ с султана за опразване на крепостта, и дивизията на генерал Белокопитов се насочва към Шумен на 5 юли. Тя се е намирала при Ескиджумая, при Търговище, и оттам тръгват, като пристигат вечерта на 5 юли при Белокопитово. От авантпостовите или предните постове на турската крепост започват да текат съобщения към квартирата в Шумен, че руските войски квартируват и са пресекли демаркационната линия, да откриват ли огън или да изчакат. На което Фазла Паша отговаря да се изчака. Тоест, нищо, че са нарушили, нека да се изчака. Сутринта става нещо така необичайно. Генерал Белокопитов заповядва на командирите си на полкове да строят войниците и да облекат парадните униформи. Строяват ги в параден, а не в боен ред. Нещо, което
трябва да говори на противника, че не се готвят да превземат крепостта, да я заемат. Има някаква договорка. Това действително е схванато точно по този начин от командващия войските в Шумен Фазла Паша и той забранява откриването на огън, изчаква парламентьорите, идват до Москов табия, влизат в Шумен, но влизат парламентьори. Войските са строени в параден ред, параден строй. Това е толкова лесна мишена за артилерията, че не може да бъде по-лесна. Стига да посмеят да стрелят. Стига да посмеят да стрелят, но те са знаели, че това веднага ще отвори друга реакция на руските войски, които вече са стигнали Шумен в достатъчно здрава блокада и че влязат ли прошка няма да има за никого. Така че влизат парламентьори, разбират се. Фазла Паша казва, че е получил телеграмата на султана заповедта и че ще започне изтеглянето си, но отказва да предаде властта на генерал Белокопитов. Той казва, нека в Шумен да дойде военен с ранга моя, нали, за да мога да предам този ключ. На някого може това да се види дребнаво, доста военно му, още един повод да се протака сдаването на властта, но по воинските ритуали и ред действително е било така. Трябвало поне равен или повече от него да приеме властта в Шумен. И той е имал пълното право. Затова в Шумен пристига комисара по освояване на териториите или на заетите територии. Това е генерал Пьотър Вановски от източния отряд. Пьотър Вановски е един от хората, който остава в историята на Шумен като генерала приел или заел, подписал, приел властта в Шумен, приел ключовите, символично казано, на тази крепост. На 6 юли влиза Белокопитов, на следващия ден, на 19 юли фактически, Вановски приема крепостта и започва изтеглянето на корпуса на Фазла Паша. Характерно за този ден, за тези дни на заемането на крепостта е, че турци и руси са давали съвместни патрули по улиците на града нощно време, за да не допуснат изстъпление нито на българите към турците, нито на турците към българите. Шумен е зает така доста толерантно, мирно. Турците са били забранили на българите да излизат да посрещат руските войски, но когато влизат първите руски войни с барабанен бой по шуменските улици, така крачейки, марширувайки към площада Растата, спонтанно просто са излезли, са ги обсипали с цветя, така е по спомените на царевна Миладинова, така е по спомените на Жечо Павлев, на много шуменци, които са запазени тези спомени до сега. Интересното е, че евакуацията на турския гарнизон продължава до месец декември и не могат да евакуират всичко. Това е крепост, която е снабдявана така с години, с столетия може би вътре и за да се изнесе всичко трябва много време. Имайте предвид, че по това време гарата железопътната е била в Каспичан. Тя не е била в Шумен, а е била в Каспичан и дотам трябвало да се транспортира имуществото с каруци. След това транспортиране от Каспичан с влак до Варна и от Варна на кораби към Цариград. Фазла Паша отива във Варна. Варна става последния освободен град след Шумен, но когато му предлагат да освободи и Варна, там вече той се е разлютил малко и е казал, не стига ли Шумен само, трябва ли и Варна да бъде освобождавана, след което е последвала още по-строга заповед от султана, под страх от наказание, той е заповядал освобождаването и на Варна. Така че Фазла Паша освобождава 2 крепости. Предава 2 крепости на руснаците и ги предава не по своя воля, предава ги по волята на великите сили, които на Берлинския конгрес са разбрали тези 2 крепости да останат в княжество България и да бъдат освободени. Това е за 6 юли. Един ден, който написва нова страница в историята на града.
защото само 10 дена след освобождаването на тази крепост, 11, на 6 юли, ако сметнем в стар стил, на 18 юли, на 17 юли се избира първото управление на Шумен, което е с нов кмет Ради Гьокчаранли, с нови полицейски шефове, с съдии, с всичко, което е необходимо, и то под ръководството и под егидата, под крилото на руските части, които са в момента в Шумен и които следят за реда. Тази нова страница има интересни моменти, много в спомените. Капитан Недзвицки е първият воински началник, тук околийски и т.н. най-големия началник. И когато се дава заповед за премахване на табахните или кожарски работилници по поречието на река Поройна, които са издавали една смрад в целия град, капитан Недзвицки е записал отгоре резолюция "Не разрешаю", защото по законите не може така да се бутат тези неща. Но пък от Шуменското управление чудили се какво да правят, взели, че капнали една капчица върху "Не" и то станало "Разрешаю" с удивителен знак, което значи заповед. Разрешаваме, на следващия ден започват да бутат кожарските работилници, табахните, така наречени по поречието. И други много такива моменти има, които човек, ако се интересува от историята на Шумен, може да намери в монографиите, в книгите, в изследванията, особено на един краевед Димо Димов имаме, почетен гражданин на Шумен, работил много върху тази тема. При влизането си в града, генерал Белокопитов оставя една икона, тя се намира в тази църква и може би поводът за това интервю да бъде тук е точно тази икона. Той пише, че подарява тази икона за спомен на църквата от влизането на руските войски в Шумен и слага дата 6 юли 1878 година. Нов стил, 18 юли, каквато е датата днес. Сега, понеже сме пред паметната плоча на опълченците от Шумен, да кажем няколко думи за тях. Числото им е много голямо. Числото наистина е впечатляващо. Ако погледнете списъка на опълченците в България, на градовете, които са дали опълченци и техните имена, може да се направи такава справка, ще видите, че от Шумен действително са хората ако не в тройката, то поне в петицата градове, които дават най-много опълченци в тази война. Това се дължи на факта, че Шумен е един буден град. Аз много често използвам думата перла на Възраждането, защото тук са и Панайот Волов, тук са и Васил Брумев, тук са и Добри Войников, хора, които оставят ярка следа в Възраждането. Тези опълченци, повечето от тях имигранти, повечето от тях работещи занаятчии в Румъния, в Влашко, търсещи спасение. Повечето от тях изселени още през войната 1828-29 година или през Кримската война, когато е било за да се спасат себе си и фамилиите си от гоненията на турците. Но когато пламва тази руско-турска война последна, за щастие, те виждат възможност да се върнат в родната земя, виждат възможност да живеят и работят в една вече освободена България и затова толкова масово се записват в опълчението. Не е така тайна, че дори от град Шумен тръгват за Плоещ, където да посрещнат опълченци и да се включат в това опълчение. Имаме загинали опълченци, разбира се, тези загинали опълченци са изписани техните имена върху паметника на загиналите шуменци на Кристал. Един от тях е Васил Петков, който загива при защита на Самарското знаме при Стара Загора, в битката при Стара Загора. И други още 4 или 5 опълченеца имаме там изписани. Така че за шуменци, които тачат историята, които милеят за паметта на този град, е хубаво да бъдат прочетени, да бъдат пазени, тачени имената им и да бъдат напомнени на всеки 6 юли, на всеки 18 юли, ако речете, както и на 3 март, разбира се, за да не се забравят.
Това беше за днес, уважаеми зрители. Надявам се, че ви беше интересно. Останете с програмата на телевизия Шумен. Желая ви приятен ден!